Готови ли сме за включване? Да. Официално вече. 3, 2, 1. Здравейте, деца! Отново сме с традиционното предаване от гостуващата изложба Пълзящи експонати. Както знаете, всеки понеделник в 3 часа сме тук, заедно с херпетолозите, които се грижат за змиите, за да ви покажем нещо ново и интересно. Ще започнем съвсем набързо до нашия кралски питон, който доскоро живееше заедно с килимения питон, за който ви разказахме миналия път, че успя да снесе 21 яйца. Я само да питаме Краси, как се чувства питона Добринка и яйцата как са? Всичко наред ли е? Ами, по принцип яйцата смятаме, че процесът върви нормално при тяхното инкубиране и смятаме, че след известно време, вече много е трудно да се уточни срока, ще имаме малки питончета. От друга страна, майката, така наречената Добринка, е в добро състояние. В началото, след снасяне на яйцата, известно време женските питони отказват да се хранят, но Добринка е с добре охрана, с добра кондиция, така че смятаме, че всичко с нейното възстановяване след снасянето на яйцата върви нормално. Значи ще ви държим информиране какво се случва с Добринка и с яйцата. А днес отново традиционно ще започнем с няколко представителя от българската фауна. Започваме с медянката. Краси, медянка, това е защото еде мед ли? Не, по принцип някои екземпляри от този вид са наречени медянки, защото някои екземпляри от този представител на българската фауна, който всъщност е един дребен вид смок. Този смок се среща обикновено в горските райони, сравнително дребен е, на външен вид медянката прилича на усойницата. Но характерно за нея е, че това не е опасна, не е опасна змия. Това е безобидна змия, която не е отровна, не е опасна, макар че понякога при улавяне хапе. Колко голяма става? Не повече от 70 см, 60-70 см. Най-голямата медянка е намерена на Скандинавския полуостров и е около 80 см. Обикновено в България са около 60 см. Тази медянка е женска, сравнително добре охранена. Медянките лесно привикват при терарионни условия, като могат да бъдат хранени с разнообразна храна, най-често лабораторни гризачи. Характерно за тази медянка е, че скоро ще сменя кожата. Очите леко са потъмнели, така че тя съвсем скоро ще сменя кожата. Това е женски екземпляр. Характерно за медянката е, че тя е яйцеживораждаща, т.е. яйцата при нея се излюпват в момента на снасянето. Не се налага, както при Добринка, яйцата да бъдат инкубирани дълго време в инкубатор или пък самите женски да извършват някакви такива инкубационни движения. Тоест, снасяйки яйцето, то се чуби и излиза малкото змийче. Змийските яйца са сравнително меки, те не са с черупки, те са с полилецитални и при тях всъщност се появява така наречения яйчен зъб, една люспа, при която се разрязва самото яйце и се получава един разрез и тогава излиза змията от яйцето. Надяваме се да можем да заснемем този процес при яйцата вече на Добринка и да могат зрителите, които гледат музейко, да ги наблюдават. А кои други змии български по същия начин раждат? Са яйцеживораждащи, обикновено отровниците, т.е. пепеленката, усойницата, също са яйцеживораждащи, но при тях малките се появяват в една ципа и излизат от нея, докато при медянката са малко по-интересни направени, като яйца, които се излюпват веднага след снасянето или до няколко минути след самото снасяне. Т.е. при пепеленката направо излизат живи малки, или в обвивка, или без нея, който пробива веднага излизат. При медянката има известно забавяне на процеса, примерно до около 15-20 минути, до половин час, понякога зависи. Този процес е малко по-бавен. Много интересно. Много. Затова при нея се наблюдават снесени яйца с малки, които се излюпват след известно време, не много дълго, докато при пепеленката и усойницата директно си от клаката излизат живи малки. Добре, я да видим още един представител на нашата фауна. Да, това е... Кажи, Краси, какъв е този смок? Така нареченият смок стрелец или смок синурник. Стрелецът или синурникът се среща в България, в районите с обикновено в оголените райони, където често обитава синурите между нивите, тъй като този смок се храни основно с гризачи. Той обитава нивите, обитава
полските райони, сравнително храстови райони, обикновено обича южните райони на страната, където са равнинни, с сравнително топъл климат, макар че среща и в Северна България, в равнинните части. Една от най-често срещаните български змии и представлява най-дългата българска змия, всъщност по размери до малко над 2 метра са екземплярите, които са от България, а някои екземпляри, които се срещат примерно в Украйна и в Близкия изток, съответно са с дължина до 2,5 метра. Практически това е най-дългата българска змия, но по тегло е относително по-лек от пъстрия смок. Тоест пъстрия смок е най-едрата българска змия, а големия стрелец или пък смока синорник, както се нарича още, е най-дългата змия. Характерно за смока синорник е, че той е безобидна, безопасна змия, но обикновено при среща човека се държи сравнително агресивно, нападателно, може да скочи при едно сравнително непровокирано нападение. Ето тук сега ще го отворим. Този е сравнително кротък като поведение. Обикновено окраската отгоре е сива, коремата е жълт, а главата най-често е керамидено-червена. Има сравнително големи очи. Това е хищна змия, която лови гризачи най-често, които обаче интересно при нея, че въпреки че този смок принадлежи към така наречените смоцови душвачи, сравнително рядко се навива около плячката си ядуш и най-често е гълта, както е жива, директно, без да се навива около нея и да я омъртвява. Добре. Краси, благодарим ти. А сега да видим, аз съм си взела едно много симпатично животинче, което е един от геконите, които са екземпляри в изложбата. Този гекон, преди 2 години, когато изложбата отново беше в музейко, имахме същия вид гекон. Това е леопардов гекон. И толкова много си го харесахме, че голяма част от колегите в музейко всъщност в момента в къщи си отглеждат различни гекони. Така че музейковци, които ни гледате, или други деца, родители, ако имате случайно гекон в къщи, сега е момента да му направите по една снимка и да я споделите, за да могат да видят и другите деца и родители кой какъв домашен любимец гекон си има в къщи. Краси сега ще ни разкаже малко повече за този леопардов гекон. Какво е типично за него? Леопардовия гекон се среща в пустинните райони на Азия. Често срещан. Сравнително лесно привиква в терариумни условия и лесно живее в тях. Затова и много често пребивава като домашен любимец в терариумите, включително и в България. Също често срещан домашен любимец, понеже е сравнително дори не е така, сравнително много лесен за отглеждане. Лесно привикваш човека, много добре живее при терариумни условия, като в последните години има изведени огромен брой различни морфи на този питон, на този гекон, извинявам се, който е един от често срещаните. Храни се най-често с жива храна, брашни, черви, щурци, скакалци, която лесно е достъпна в различните зоомагазини или пък различните сайтове. Лесно може да бъде закупена от любителите и този гекон лесно може да бъде хранен. Може да бъде отглеждан в средно големи терариуми. Най-важното при самото отглеждане на тези питони е, ако те обичат да живеят върху пясък, но ако се поставят върху пясък, трябва да бъде само витаминен, защото имат навикът да поглъщат пясък и може да се получи обтурация на червата. Затова, ако нямате възможност да осигурите витаминен пясък, то по-добре да го отглеждате на някаква друга повърхност, която не е пясъчна, може и на филтрото ще живее сравнително добре. Привиква с хората, лесно се отглежда, лесно се съществува под формата на множество морфи. Всеки, дори за начинаещ е лесен за отглеждане. Живее до 20 години в терариумни условия, много дълго време. Лесен. Аз мога да потвърдя, защото след от 1 година вкъщи също си отглеждаме гекон, вдъхновени от тази изложба. Нашия гекон е малко по-различен, той е ушат гекон. Да. Какви други видове гекони има, освен леопардов, ушат? Има голям брой гекони, има така наречените дневни гекони, мадагаскарски, гигантски гекони, които се отглеждат също в шипопашати, широкоопашати гекони,
Голям брой гекони в домашни любимци, но една част от тях са малко по-капризни, с малко по-особени изисквания. Разбира се, така наречените лесничести гекони и мадагаскарски гекони могат да бъдат хранени с каши, които са пюрета, които се разбъркват от готови съставки, което прави отглеждането им още по-лесно, защото не се изисква жива храна. Така че вече геконите са едни много характерни домашни Как любимци. се размножават? На България най-често се размножават с яйца, които снасят. И е добре, разбира се, яйцата да бъдат инкубирани, без да има някакви сериозни изисквания към самото инкубиране. Лесно се инкубират яйцата, им лесно се излюпват такива гекони. Затова и в последно време се пребивават под огромен брой морфологични форми с цветове, с петна, без петна, с съответно по-тъмни, по-светли, двуцветни, цветни и всякакви цветови вариации. В България лесно може да бъде намерен такъв гекон, закупен сравнително ефтино и да е лесен за отглеждане. В общини един път на седмица може да го Да. храниш и дори да отидеш на почивка, може да го оставиш и той ще те изчака и спокойно ще си го отглеждаш. Да. Тези Благодарим. гекони много време може да пребивават без храна и вода, така че дори Лесно да са, бъдат да. оставени по време на почивка за няколко дни или за седмица, не е проблем да бъдат. Благодарим ти, Краси. Деца, Благодаря чакаме аз. да ни споделите какви гекони имате в къщи, да сложите снимка. Аз пък искам да честитя от името на целия екип на Музейко рождения ден на Йоана, която става на 8 години и днес трябваше да си празнува рождения ден тук при нас. За съжаление, по стечение на обстоятелствата няма как да стане, но пък следващата година очакваме да си празнува рождения ден в Музейко. Йоана, честит рожден ден, да си много здрава и се надяваме да те видим скоро в Музейко. Това е от нас за днес. Утре Силвето ще ви покаже как да си направите гейзер. Това е занимание, което е подходящо и за най-малките ни фенове, така че следете ни, гледайте ни и на Facebook, и в YouTube канала. Утре от 3 часа отново ще бъдем с вас.